И дойде време отново да се гмурнем в света на технологиите. Аз съм Дом Брутар и вие сте в следващия ни сегмент Checkpoint. Представете си само, че вие обичате да играете така наречените Battle Royale, Fortnite, Players Unknown, Realm Royale и всякакви такива неща, които все повече се появяват, игри на Шумели. Darwin Project също. Представете си обаче, че вие сте инвестирали изключил много пари във вашата нова машина, тя свети, супер е, бърза, едва ли не, всичко вътре става автоматично, но пускате играта и имате лак. Високо ви е лейтенството, МС-а ви е над средния. И това разбира се ви е досва. Изнерва ви, започвате да псувате, започвате да изричате цялото ваше радословно дърво и какво става? започнете да биете своята машина или рутер. Но аз казвам, стига. Днес ще си говорим за решението. Ще си говорим, разбира се, за рутерите. Така наречените на английски single band, dual band и triple band routers или казане на български едночастотни, двучастотни и тричастотни рутери. На български определено звучи изключително странно. Ето това е картината, която виждате в момента на едно нормално семейство през 2018 година. Всеки има таблет или телефон или лаптоп или и двете, пък някой има и трите. Но така е иначе едно е общо между тях и това е, че всичките използват интернет. И то много често го използват едновременно. Запомнете тази дума, едновременно използване на интернет от повече от едно устройство, защото именно тук се крие разковничето определено през 2018 година в избора на нашия рутер. Освен за рутери ще мина и към най-използваните неща към момента, към момента като Powerline, екстендери, вградени wireless карти за компютри, оп, Дето, да, за да мога да ви обясня цялата инфраструктура, за да получим максимално, ното, да кажем, максималното съотношение между цена, качество и производителност. Така. И е време да започнем в ляво с... Тук ще се обесим на кабел, но това няма никакво значение. Време да започнем с Single Band рутерите. Така наречените едночастотни рутери 2,4 ГГц. Виждате на снимката пред вас, който подържат стандарт Wi-Fi B, G и N. Първият стандарт, който беше пуснат, беше Wi-Fi A, за който дори няма да говорим. Wi-Fi B, Wi-Fi G, който говорим за 812.11G стандарт, който беше лимитиран до 54 мегабита в секунда. И най-използване, който и в момента се ползва и бих казал, че най-много присъства в нашите домове, е именно 802.11N стандарта. Това бе е стандарт, който ви е 150 мегабита, 300 мегабита, което е новият, новата, как да кажем, масово разпространена стандарт за скорост, масово разпространен стандарт за скорост 300 мегабита, 450, който е по-рядко приен и имате един много рядък представител. Това ви е еднобандов, т.е. на 2,4 ГГц, 600 мегабита в секунда рутер. Наистина, рядко е така да намериш толкова мощен рутер и то еднобандов. Но, какво реално става, защо така аз ви хвърлих веднага към темата с 2,4 ГГц? Какво става? В момента, в който ние си хванем кабелчето, бам, вкараме си го в рутер. чето Разбира се, това е отзад. Все още праш не съм видял на някой рутер да му го вкарваш отпред. Но камера, забориш кабела отзад и рутера започва да излъчва сигнал. Когато е сингъл Band, който вече показах моделите, сигналът е винаги на 2,4 ГГц. Когато е дуал бенд, рутерите в дясно, сигналът е освен на 2,4 и на 5 ГГц. Тоест, вие, ако се кърсите певно мрежата Ех Майко, ще имате, ако сте с сингъл бенд Ех Майко на 2.4 и ако сте с двал бенд, ще имате две мрежи едновременно. Ех Майко на 2.4 и Ех Майко на 5 ГГц. Към днешна дата, към днешна дата, голям брой устройства, не само рутери, но и мобилни телефони, микровълнови печки, конзоли и то тип неща, като изключим PS4 Pro, за което ще говорим малко по по-късно, работят на 2.4. Тоест, купувате си сингъл бенд рутер или едночастотен, нали, да го кажем на български, вие си гарантирате, че той ще работи на 99,9% с абсолютно всички устройства, които в момента ги има на нашия пазар. До тук страхотно, но все пак говорим за сигнал. Все пак говорим и то за безичен сигнал. 2,4 ниво на сигнал е нещо на, е, е, такъв тип сигнал към момента. Представете си го като, като една магистрала. И на тази магистрала, ако магистралата ви е 2,4, в момента има супер много автомобили, които се движат по нея. Има ли супер много автомобили, означава, че има трафик. Има ли трафик, вие няма как да карате с максималната скорост. А по друга страна имате една чиста нова магистрала, която ви е на 5 GHz. По нея тук, там има някой автомобил и то, ако е автомобил, пък ще е хубав, на джиджан, бърз и така нататък. Ето това е така, много интересно го казах. Така, а, така си представете как е, как е сигнала във вашия апартамент. На 2, 4 имате ужасно много устройства, което води до загуба на сигнал или сигнала не стига на макс до вашето устройство. Пак дали е таблет, дали е телефон, дали е компютър, няма никакво значение. Но нека да, да се върнем, значи ще се обеся на, на тока и го ставам тук до мен. Така, но нека да се върнем към реалността. Това са устройства, които са в ценовия диапазон 25-45 50 т.е. достъпна цена. Вече казахме 99% съвместимост и нещо много важно, с което съм сигурен, че малко от вас знаят. 2,4 ГГц е по-обхватен, отколкото 5. Т.е. при 2,4 препятствия като стени, врати, мазета, а, големи гърдероби от едно време някои могат да имат от ние големи секции, които направо покриваха стени. Много по-лесно преминава сигнала, когато е 2-4 и имате по-малка загуба, отколкото когато е 5. И защо е това? Защо е това? Защото при 5 ГГц имате по-голяма скорост, но пък по-малък обхват. При 2-4 имате по-голям обхват, но пък по-малка скорост. И малко ще ви кажа и решението което сте сме измислили. Така, минуси, защото ни до сега само ги хвалихме. Достъпно е добра цена, 99% е съвместимо. Максималната скорост на това устройство е много ниска в сравнение с двубанто устройствата, а пък да не ви казвам пък за трибандовите устройства. Отделно, пак казвам, 2.4 е супер използвана чистота. Мобилните мрежи са на 2.4. Бутот сигнала, дори микроволната печка, докато си прати едни пуканки, ако усетите как ви намаля сигнала, значи предено микрофоновата ви е за смяна. Но така ли иначе, пак казвам, изключително голям брой устройства работят. Отделно, повечето от нас живеят в кооперации, живеят в букове, живеят в апартаменти и много често пуска си да видиш какви мрежи има, да си намериш мрежи, да виждаш 3-4-5 мрежи, което отново означава, че тези мрежи пак си припитат една в друга. Защото 2,4 GHz самата, самата чистота няма диапазона и не е толкова голям. И те наистина се сблъскват, се което отново, пак казвам, води до загуба на сигнал. А в крайна сметка през 2018 година, годината на Battle роялите, годината на мобилния гейминг, на нас не трябва интернет, супер много, супер бърз и пак казвам, гарантиран. Не е да имаме up and down, up and down, да, да имаме спайкове, както понякога път в емол в предаването на gpl но за това е виновен праз. Но, но, пак казвам, наистина трябва ни една стабилност. И отделно при Single Band, рутерите, те са урязани от към чисто да окажем софтърни богинки, така настройки. Липсва ви най-често липсват допълнителни настройки като родителски контрол, следение на мрежата, приоритизиране на устройствата. Нали, примерно, ама ако и таблета и лаптопа е, са пуснати едновременно и на едното искам да гледам YouTube, а на другото искам да гледам Netflix, кое? Кое ще е с приоритет? Обжето, който преваря, той е заваря, когато е сингъл Така че, пак това са ни дребни неща. За това, забравяме ги тези рутери. Ето, няма ги вече. Не ги виждате. Ето, пилите отгоре, няма ги вече. Обърни се пиле така. Няма ги вече. Забравяме ги тези прекрасни рутери и минаваме на така наречените Dual Band двучестотни симпатяги. Аз ето това си го харесвам много и ще го така отпред. Хубаво така да се вижда. Това ще си го изправя. Да. Ето така. Тези приятни, приятни рутерчета. Това нещо работи на и на 2,4 и на 5 гига, Отделно нещо супер важно, че реално това поддържа новия стандарт при Wi-Fi. И това е Wi-Fi 802.11 AC. На снимката го виждате. Ето виждате разликата. Бето ви е 22 МБ в секунда, g ви е 54 е на вече ви казах максимум е 600 МБ в секунда, ац е 1750 мегабита в секунда към момента. За какво става дума? По 3. АЦ-то ви е по 3 над 1. 600 спрямо 1750. Така че, най-големия плюс. На 5 ГГц мрежата е все още много чиста. Тоест, няма устройства, които да ви на... Значи идваме думата на английски интерфер. На български думата е които да ви, точно така, благодаря, които да ви приплитат сигнала. Тоест, които да работят на вашата чистота и по някакъв начин оттам вие да имате загуби. Както ви казах, 5 ГГц е чисто нов път. Магистрала, газ, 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 пак тия деца в трафика на 2.4, нека там да се останат. Нещо много важно. Вече Dualband рутерите, почти всеки от тях, поддържа му мимо технологията. Му мимо технологията обзето, е една технология, пише се МУ, теренци М и МО. Ето виждате, е му мимо. Това е много важно, особено за гейминг, особено за стриминг, особено когато гледаме филми, особено когато има повече от едно устройство, което едновременно използва мрежата. И именно това е технология, която подобрава взаимодействието между нашия рутер и едновременно повече от едно устройство. Когато сме при сингъл бента, няма как да имаме приоритети на устройствата. Тоест, това, което е първо, то получава най-много, пък другото ще си има спайкове. Когато имаме Dual бент рутери, именно тези, които имат му мимо технологията, пак нещо, което е масово, независимо дали рутер е 60-70 лева или 250-300 лева, какъвто е реално и диапазона на Dual бент рутерите, това ви гарантира, че ще имате интернет и на всички устройства. На мама на таблета, на тати на телефона, който в принцип не играе гри, но нали, и на него му трябва интернет. И разбира се, на моя лаптоп или моя компютър. Много као, когато говорим за Wi-Fi. И не само ще имате интернет, но ще имате и стабилна връзка. И то равномерна, разпределена между всички. Нещо много важно, което искам да отбележа. За да работи тази технология, трябва и входящото, т.е. лаптопа или компютъра или таблета и изходящото устройство, от което идва сигнала, именно вашия рутер, да поддържа тази технология. Ако рутера има устройство, което реално трябва да приеме сигнала, няма му мимо технологията и аз в края на видеото ще покажа един пример, къде точно го, го пише, няма как да станат нещата. Нека да продължим с плюсовете. HD Wireless Stream без никакъв проблем. Гигабитов рутер. Това означава, че портовете за хората, които все пак ще го ползват на LAN, на кабел, вече са гигабитове, а не мегабитове. Тоест 10-100 000, а не 10-100. Правилният рутер, ако имате Smart Home вкъщи под каквато е форма. Дали е метеостанция, дали е вагометър, дали е бейби монитор, каквото и да е. Всяко нещо, което е Smart Home и му трябва интернет, Dual Benda е за него, определено. Както казахме, стабилност и по-голямо покритие, но на по-малка площ. По-голямо покритие на по-малка площ. Тоест, по-голямо покритие от, делна, от гледна точка на това, че по-равномерно се пуска сигнала. И като обикаляте в стаята или в другата стая, това няма толкова много да ви рефлектира. Но по-малко покритие, както ви казах, на 5 ГГц 5 технология по-трудно преминава през стени. Т.е. тя преминава, но пък има по-големи загуби. И именно в този случай е хубаво да сложите или един Powerline Extender, който да ви е през 220 В, или пък Wi-Fi Extender, който има, съответно, Wi-Fi антени вградени в него. Затова съм го взел. Така че решението ви е да си вземете един Extender. Така. Но все пак, рутерите, ето виждате разликата между това страхотно рутерче как изглежда и тези тук, които вече са под а, пилето. Плюс само е все пак, леко, че много често имате и USB портове. Отделно, родителски контрол, приоритизиране и всякакъв такъв тип, как да ви кажа, вече все повече софтуер и всяка марка, нали, ASUS си, правят, а, софтър, д д си правят техен софтуер, D-Link си правят техен софтуер, Linksys си техен софтуер, но всяка марка продължава да набива софтуер в хардуера, в рутера, с цел всеки да може да се го нагласи справо неговите функции. И да, при Dual Band роторите бих казал цена ви около 100-120 лева, вие вече имате доволно такива функции, които вие да персонализирате и да нагласите спрямо вашето ползване. И всеки си каже, добре, бе, само говори за плюсове. Дай някой минус. Дай някой минус. Ще дам, няма никакви проблеми. Както вече ви казах, по-малкият е обхват на сигнала. Едно на ръка две на ръка. Сигнала, скоростта на сигнала се влияе от броя устройства, които са вързани едновременно. Това не е една мандра небесна, постоянно там дай, но, дай, но, дай, но", и да е едно, да е едно, да е едно и, нещата да, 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 да вървят с бърза скорост. Пак казвам, колкото повече устройства имате вие, говорим сега, повече от 5, 6, 7, 10, 20 устройства, наистина не е нормално да бърза вързани към един рутер. Затова си има аксес поинти, затова вече има 3 бенд рутери, затова има едни по-мощни устройства, които поддържат, така да речем, над 10 устройства да бъдете вързани едно време. Но тук спокойно 5, 6 устройства, телефони, таблети, компютри, лаптопи, спокойно говорим, че ще може да бъдат вързани и да имате една добра скорост. Така че този минус е по-скоро, зависи как го погледнеш. И и един проблем, който ще се появи в далечното бъдеще, да сме живи и здрави, е, че новите устройства, примерно PlayStation 4 Pro, е, работи на 5 GHz. iPhone след седмицата, 8, 8+, X или 10, зависи кой как му казва, също работи на 5 GHz. Така че за бъдеще, все повече тази магистрала, 5 GHz, да ще се наплува с автомобили, което до един момент ще доведе до трафик. Но ние сме много далече от това. Но имайте го все пак предвид. И да дам решите модели. Ето ви най-изпълнен AC750. Какво означава, когато видите рутер да пише AAC 750? AC идва от поддръжката на мрежата, 10211 AC. Да го така, ето поддръжката на мрежата, така. 750, реално ви е закръглено число на 733, което ви е 300 мегабита при 2 и 4 и 433 33 мегабита в секунда при 5 Гц. 300 плюс черчин 33, 733. Но е тъпо така да звучи и затова стандарта е пред 750. След това отиваме на нещо, което аз препоръчвам. Много често ме, ме питате какво препоръчвам. Това е стандарта AC1200. Това е нещо, което аз изключително много препоръчвам. AC1200 реално е 300 мегабита отново на 2.4 и 867 мегабита в секунда на 5 Гц. И, както видите, 300 по 67 е 1167, но отново сме го закръгляли на 1200. Това е рутер, който аз препоръчвам. Да вие клазва в момента върна между 79 до 119, 129, 139, зависи от модела. Определено аз, ако си избирам в момента рутер, бих си взел това Прекрасно животно, дали е ASUS, дали друга марка, но да е на AC1200, като най доброто съобщение цена-качество. И вече нагоре отиваме на AC1300, което ви е същия Dual Band на 867, но пък Single Band на 2400 MHz, е 400 и ac да видя дали това е пред мен, не. AC1900, което ви е 600 плюс 1300 и AC2400 и топа, при Dual Band към момента, аз това съм го взел, AC2900. Или това ви е 750 Single Band на 2167 мегабита на 5 ГГц. Дали ви трябва такова нещо, дали ви трябва в къщи? Не бих казал. Не бих казал, че ви трябва такова нещо. Ако вие сте геймер, геймър, ако вие просто поте интернета за филми, за мултимедия, за развлечения и така натиск. Тук наистина при 2400, 2900, говорим за ценови клас, вече около 200, 220 до 300 лева, рутер вече трябва да го, нали, да Netflix, да искате 4K, да, да правите стрим на 4K. Нали, вече говорим за функции, които не са толкова разпространени. Пак казвам, нищо не пречи, стига да може да си го позволите да си вземете един 2900 или 2400, но за мен това е правилното решение. AC 1200 в ценовия клас около 100-120 лева. За мен е към момента на база цената и пазара е най-добрия вариант. И сега минаваме, сега минаваме към бъдещето. Бих махнал тук всичко, ама се оголи много. Към 3 частотните или 3 бенд рутерите. Както казваме, бъдеще. Вижте каква снимка, гледайте. Вижте какво хубаво. Имате три бенд, три мрежи. Една на 2,4, която е 6 мегабита в, в секунда. Една, първата е 5 ГГц, която е на 1,3 и втората, която ви е на отново е 1,3, но пак 5 ГГц. Сигналът тук достига до 4 гигабита в секунда. Знам, че това че се му хареса на праза, това ще го повторя. 4 гигабита в секунда стига сигнала, нали прас? Сещам така как се смееш. Страхотен. Прас направо ги хваща тия през NDI, не ви се вярва. Заплува ги иска и още. Така. Имаме три чистоти, три бандови. Една, две и две, пет, както вече ви показахме на софтуера. Тук, покойна при тия рутери, аз обаче нямам такъв при мен, тъй като изчезна преди малко. А, нали, но... но, там говорим за моделите AC3200, където има е 600 мегабита сингъл 1300 плюс 1300 и AC5300, това, което прас иска, ето го този невратен звяр. 1000 мегабита плюс 2167 плюс 2167. Три мрежи. Едната може да ви е за хоум, другата може да ви е за офис, третата просто да си има. Едната може да ви е за едното момче, за другото момче, трето море за мама и тати да си разцъква. Пък ако имате три деца, ще трябва да им вземате от мрежата. Но тук, тук, е нещо много важно. Пак това е рутер, нали, му минус е високата цена. Ясно. Тук говорим за цена от 500 лева нагоре. 500, 700, 800, 900 лева за рутер. Нали? Ето, тук дори хората едва издържаха до мен. Нали, тежко е, тежко е. Но, към момента този тип рутери е някакси така най-отгоре на пирамидата. Хардуера влиза с софтуера. Хардуерът е уникален, дизайн е супер, гигабитови портове, може да си приоритизираш, какво ли нямаш, какво ли нямаш. И супер много софтуер набутват вътре. Освен оптимизиране между, родилски контрол, функции за coverage, може да си кажеш кой, коя апликация да, да ти е с най-голям приоритет, пък ако не е тя, коя да е втора, пък доколко да, да достига. Изобщо, тук вече наистина всеки може да си го нагласи както е. Отново към, три мрежи означава още по-добър обхват, минимизираме на загубата на сигнал. И тук много важно, много важно, че при този тип устройства, както и вече бих казал и от AC2900, нищо, че говорим все пак за, за дуал-бендово решение, процесорите са много мощни. Процесорът е мощен. Процесора вътре в а, рутера. Знам, че ще сте свикнали да си говорим за процесори в лаптопи или компютър, но говорим за процесорчето вътре в а, рутера, което ви дава по-добра прожителност, което пък афектира към по-добра трансфера на данни, което пък афектира към по-добрата работа с множество устройства. И бих казал, че три банд рутерите са решението за стабилно 4K. 4K в момента, Netflix е масово, къде другаде ви трябва 4K? Хм, хм, не е много ясно, но това е една технология, която е на бъдеще. Отново казвам AC3200 и AC5300. Имайте предвид, че все пак колкото е по-сложен рутерай, колкото повече функции има той, толкова съответно на ваше ви трябва повече време да инвестирате, за да го нагласите. А много хора просто искат да боднат кабела, пак казвам отзад. Не отпред, отзад. Да боднат кабела и да почнат да, да, да цъкат. За тях рутера да е това нещо, което тук стои да на, на бирате, там, с ни щъркнали. антени и това е. Така че имайте го, имайте го пред това. И разбира се, дойде време за мнението на Брутара, време да видим моя страхотен профил. Една снимка, която показва оплаха, очуда, радост, желание и стрес едновременно. Това е обзето един мой работен ден. Така, а определено. определено правилният избор е Dual Band, вече го казах няколко пъти. Аз бих заложил на отново no кам AC1200. Аз стана като те, като те, като AC 1200. Днес или никога? Вземете. AC1200. Днес или никога? Така. <съпределен> Не, но наистина. Ма <съпределен> етапа на страна да сме живи и здрави да почнат да продават рутери <съпределен> по, телевизията. Така. Сега. Нещо много важно. Вече нали, говорихме си много за, за, рутера. Нали, това, което не е изходящо устройство. Но входящо устройство са най-често нашите лаптопи, нашите персонални компютри, нашите телефони, нашите таблети. Най-често отново казвам. Много е важно да сме наясно те с каква wireless карта са вътре. Защото ние може да сме взели най-якия рутер от едната страна, а от другата страна това, което ще ни го приеме сигнала да е нещо не чак толкова мощно, нека така И нека да видим снимка, пример едно. Изварил съм ви едни параметри на лаптопче, което към момента струва 2300 лева. Гейминг лаптоп, 15-ка, изнам 17-ка, и петичка, 8 гигабайта нам, много приятно. Така, вижте, 812 BGNAC и вътре има две по две вградени мрежи. Тук можете ли да разберете, Аджеба, колко реално поддържа вашия лаптоп? Не. За мое съжаление, това е масово. И аз се рових, и аз не можах да, да разбера. Влязах в сайта на още няколко производителя, пишат, че поддържат стандарта AC, ама колко мегабита поддържат, не е много ясно. Дали поддържат му-мимо технологията, не е много ясно те като цяло, особено при лаптопите, не обичат така да, да в физични подробности. Важно е да свети тази клавиатура, матрицата да е бърза, като го дигам на лаптопа, монитор да ми каза Welcome home, мистер Андърсън, нали такива неща, другите, пък другото куче ще да го яли. Нека да видим пример две. Пример две е много хубав пример. Ето това ви трябва, ако вие имате компютър, ако вие имате компютър, а искате той да е Wi-Fi, да не е на кабел, ето това ви е решението. Или AC750 Dual Band, което ви означава 300 Мбит на 2,4, 400 Мбит на а, 5 ГГц. Това ви гарантира, че компютъра ви ще поддържа 5 ГГц на Wi-Fi. Много малко дана имат в тях вграден Wi-Fi. Но тези, които имат, не винаги поддържат тази скорост. Или пък, ето аз съм взел горното животинче, което е AC55BT, което ви е AC1002 стандарт. 300 мегабита на 2.4 и 867 на 5. Така че ако примерно искате вашия компютър да е wireless и да е на 5 GHz, ето ви вариант. Вземате си рутера и рутера ви не стои до вашия компютър, за да опънете кабел, вземате си рутера и си, си гаражате на PCI, извинявам се, на PCI Express, вашия... Вашата планка и така компютър вече има Wi-Fi. Така че това е втори пример, който ви давам решение как може да си направите компютъра Wi-Fi. И номер 3, пример номер 3 е с така наречен Dual Band Wi-Fi Repeater. Защо го казвам това? Защото много често, особено тези, които живеят в блокове, които са били строени през едно друго време, в междустините има много желязо. И желязото връща сигнала. И когато вие дадете пари и си купите Dual Band рутер, който е на 5 GHz, както вече казах, той не стига много далеч, а пък ви все пак сте инвестирали в него. Тогава е хубаво да вземете един такъв френч ексендър, който ви показах, да го забиете в някой контакт и той реално какво прави? Ето тук, тук ви е рутера, тук ви е ренч екстендера. Сигнала стига до тук и от тук той го повтаря наново. И по този начин рутера не хвърля до последната стая, а реално ренч екстендера я управлява не, но, но той пък хваща целия сигнал. И другия ви вариант е през Powerline Line екстендъри. Това ви е през мрежата, през токовата мрежа. Нещо, което все повече, когато не искате да пробивате и да опасате вашия дом с кабели. За финал. 2018 година е, дами и господа, аз не съм президента за да ви го кажа, но ще кажа, че гейминга расте зверски, RGBто е на Sakar, съвсем скоро очакам първия RGB рутер, HD, HD стриминг, Wi-Fi, HD стриминг и всякакъв вид стриминг си трябва и изисква съответно скоростта и разбира се 4 като, което лекичко, лейкичко настъпва. Така че моят съвет е, ако сте на път да си вземате компютър, да обновявате вашата машина или пък е време да си обновите вашия рутер, или пък е време да си обновите долара с вашия интернет доставчик, който ви е бутнал рутерче за 25 лева, помислете си за един дуал бенд решение. Ако се ще лак, ако се ще закъснение, ако летенството ви е много голямо или милисекундите не отговарят на вашите изисквания. Отново бих казал, че проблема е някъде там. Аз бях Дом Бротар и с господин Пиле Пилев се радваме, ако под този, под това видео има коментари, израдете вашето мнение, и споделите какви устройства използвате. Аз съм Дом Брутар, ще съм Дом Брутар и ви очаквам в следващия ни чекпон. Чао!